Живееше по време на царуването на цар Кришна Девария от Виджая Нагара. Бирапа, бащата на Канакадас, беше водач на овчарите и събираше годишни данъци за царя в едно село на име Бада. Бачама, неговата съпруга, бе скромна жена, посветена на Бог и светиите. Те имаха само една грижа – нямаха деца. Един ден двамата решиха да посетят Тирупати, свещения храм на 7 хълма. В благоприятния ден те пристигнаха и искрено изпълниха нужното обожание, а Господ беше доволен от тяхната посветеност и ги дари с божествено дете на име Тимапа. Вярва се, че самия Видура, велик предано отдаден на Господ Шри Кришна, се преродил като Канакадас. Игрите, боят и плуването бяха по-интересни за малкия Тимапа, отколкото ученето и четенето на писания. Така той израсна и стана водач. За всичко си има време и място. Скритите сили на светията спяха и чакаха да се проявят. Един ден Тимапа със своите приятели копаеше кладенец, когато за негово удивление той намери съкровище от злато. Построи голям храм на Господ Ади Кешава на мястото на порутения храм в селцето Бада. Въпреки че стори този благороден акт като жест на любов към Бог, той никога не си и помисли, че ще стане посветен светия или слуга на Бог. Неговото изгарящо желание беше да се здобие с повече и повече богатство и собственост, за да може да властва над хората. И всеки ден молитвите му бяха за това. Кришна обаче искаше нещо друго. Той дойде в съня на Тимапа, когато тогава наричаха Канака на Яка или господар на златото, и го попита. Канака, ще станеш ли мой слуга? Да стана твой слуга и да си откажа от всичко? Невъзможно! Благослови ме с царство и богатство. Това ще да е някоя много лоша поличба. Самия Бог да дойде при мен и да ми моли да стана слуга и да се откажа от всичко? Ще направя голяма пуджа. Така може да се откаже да ми моли за такова нещо.
форма се появи пред него със същия глас. Канака, ще станеш ли мой слуга сега? Не! Не! Сънят продължаваше нощ след нощ, но Канака беше непреклонен. Той забравяше обаче, че Бог има свои собствени пътища да обърне хората към себе си. Настъпи война. Канака получи благослови от свещеника на храма за триумфална победа и отиде със своята войска на бойното поле. Смело. За слабчест обаче той беше смъртоносно прободен в гърба и падна без съзнание. Оставен на своята съдба, след много часове, Канака бавно се съвзе. За негово очудване той видя една фигура да се надвесва над него, питайки го със същия глас, който той беше чул в съня си. Канака, ще станеш ли сега мой слуга? Да стана твой слуга? Сега ли намери да ми питаш? Не виждаш ли, че съм пред прага на смъртта? Аз те спасих от лапите на смъртта. Сега ти можеш да станеш мой слуга. Но защо ме преследваш? Не може ли да намериш някой друг? Миналото ти ми служише, сега се прероди. Можеш да ми служиш отново. Ако си ме спаси от смъртта, защо не ме спаси сега от тази ужасна болка? Ако сега ти възвърна предишното здраве и красота, само с едно докосване, тогава ти ще станеш ли мой слуга? Да, ще стана! Божественото докосване на Бог Кришна направи Канака силен и здрав. Светлина проникна в съществото му и той се изправи в благоговение и очудване. Искаше да се поклони на Бог, но той вече беше изчезнал. Обзет от божествена лудост, Канака изтича в храма на Ади Кешава. Беше полунощ и храмът беше заключен. Той можеше лесно да извика свещеника и да отключи вратата, но си помисли, че Кешава, който беше отключил вратата на неговото сърце, можеше да отвори вратата на храма. От силна мъка той започна да удря главата си в главната порта, докато сърцето му се разтапяше.
отвори вратата и ми дай Твоето служене. О, Господи, не чуваш ли мой горещ плач? Когато царят на демоните Хиреникашипо хокаше сина си прохлада, принуждавайки го да покаже своя Бог, о, Господи, не чу ли ти плача на това дете предано отдаден и не се ли появи от колоната като Бог с формата на човеколъв, за да унищожиш демона и спасиш детето? Когато непрошната жена на пандалите беше опозорена от душасана, не защити ли ти честта й, като е благослови с неизчерпаемо сари? О, Кешава, ти се появи, чувайки техния плач. Ако това е вярно, о, Ади Кешава, защо не чуеш мой горещ плач? Господ Кришна чу жалбата на Канака. Главната порта се отвори с трясък и камбаните на храма започнаха да звънят и светлина озари муртито, което оживя. Канака се изправи лице в лице с великия Господ и порои от сълзи се стичаха по лицето му. Светлината, която той видя в мистичната си визия, можеше да се сравни само с хиляди луни и слънца. Той видя Бог да стои пред него с лице, като пълна луна, и с кадрици и богата диадема. И отново същият глас го попита. Канака, ще станеш ли мой слуга сега? Да, ще стана. О, Господарю на всички души, моля те, приеми ме за свое смирено дете. Много пъти от невежествата арогантност, когато идваше в съня ми, аз отказвах да стана твой слуга. Но сега гръмотевицата на твоята безгранична милост разби планината от гордост, която имах. И аз копнея само за едно – да стана твой слуга. Канака, да бъдеш мой слуга не е лесна задача. Може да се наложи да жертваш и да изгубиш всичко. Човек може да се откаже от родителите си, може да се откаже от собствените си роднини, може да се откаже от родината си. Ако се налага, може да се откаже от чест, от достоинство. Дори ако е нужно да жертва живота си, но никога, дори и за миг, не трябва да се отказва от служението на твоите лотосови стъпала. Господ беше удовлетворен от цялостното предаване на Канака и го прие за свой слуга. От този ден той стана известен като Канакадас,
Канака, сега трябва да отидеш и да намериш гуру. Да намеря гуру? Ти стоиш пред мен? Ти си жив, аз те виждам. Ти си Кришна. А аз да търся някой гуру. Да. Трябва да намериш гуру. Докато не получиш посвещение от гуру, няма да можеш да откриеш моята друга част. Ще отидеш при великия гуру Вясараджа Свами. Благодаря, Гурудев. ಭಜಿಸಿ ಬದುಕೆಲು ಮನುಜ ಮನಮುಟ್ಟಿ ಶ್ರೀಹರಿಯ ಅಜ ಸುರೇಂದ್ರಾದಿಗಳು ಆದಿ ಬಂದಿತ ಪಾದ ಭಜಿಸಿ ಬದುಕೆಲು ಮನುಜ ಮನಮುಟ್ಟಿ ಶ್ರೀಹರಿಯ В шрама на Свами Вясараджа по това време той беше със своите най-близки ученици. Когато пристигна, Канака извика: Гурудев! Гурудев! Кой е там? Аз съм твоят слуга. Това същият Канака със златното съкровище ли? Вече не. Той е просто Канака. Овчаря. Защо си дошъл? Господ Кешава ме изпрати при теб да получа мантра. Каква мантра бих могъл да дам на един овчар? Повтаряй мантрата Биво. Благодаря, Гурудев. Биво, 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 Възхитен съм от твоята безрезервна вяра и смирение, които показа Канакадас. А ти, Биволе, хайде, помести този камък. Нека протече вода и нека това чудо бъде запомнено за вечни времена. Вясараджа заведе Канакадас в своя шрам, за да го посвети в духовния сан Даса. Щастливият ученик седна в стъпалата на своя учител, който със своята велика духовна сила му прошепна най-свещената мантра. Беше толкова мощно изживяване, че като ли торнадо от духовна сила го завладя. Неговите мисли бяха неелектризирани и повдигнати до високите върхове на духовно изживяване. Тайната на Вселената му се разкри
И щом отвори очите си, той беше напълно променен човек. Отдаде почитанията си на Гуру Вясараджа и после изрази своето изживяване в най-красивата песен. Аз съм спасен, аз съм спасен, аз съм спасен. В сърцето на небето аз съм жив, държейки се за твоите нектарни стъпала. Водите на океана от прираждането са изцяло присушени за мен. Господ Кришна ме дари с интензивна любов за неговите лотосови стъпала. Днес, чрез милостта на Гуру, аз получих цялото богатство, което човек може да очаква за своята душа. Господ Кешава, мой баща, дойде тичайки към мен и ще остане завинаги в моето сърце. Аз съм спасен, аз съм спасен, аз съм спасен. В сърцето на небето аз съм жив, държейки се за твоите нектарни стъпала. Аз съм спасен, аз съм спасен, аз съм спасен. Бхакта Канакадас пътуваше по цяла Индия, проповядвайки бхакти. Изпълнен с посветеност към Бог, той посети много центрове за поклонение и съчини хиляди киртани, разпространявайки посланието на любовта, непревързаността и мира. Великият светия се сля със стъпалата на Господ Кришна. Govinda, Charanaravinda, Shamo Sundara Gokulananda, Bhaja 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 Govinda, Charanaravinda, Shamo Sundara Gokulananda. Govinda, Charanaravinda, Shamo Sundara Gokulananda, Bhaja Govinda, Charanaravinda, Shamo Sundara Gokulananda, Bhaja Govinda, Charanaravinda, Shamo Sundara Gokulananda, Bhaja Govinda, Charanaravinda, Shamo Sundara Gokulananda.
손을 얻으시는 아픔을